Според редактора на IntelliHub News, египетските артефакти, открити в жилището на Петри в Йерусалим, свързват пряко древна египетска цивилизация с напреднала цивилизация, която не е от земята. След артефактите са две твърди мумицифирани тела с височина 1,20 метра. Твърди се, че е възможно тези мумицифирани тела да са останки на чужди посетители. Според изследвания и разработки на IntelliHub News, физическите характеристики на предполагаемите мумифицирани тела показват тяхната извънземна природа. Те имат продълговати глави, големи очни кухни, както и дълги ръце. Според твърденията, след артефактите са били открити иновативни механични устройства и златен сферичен обект със странни писания. Редакторът на IntelliHub News казва, че високотехнологичните устройства имат един сложен механизъм, който е заобиколен от тези златни спираловидни тръби с малки златни кълба и кръстове. Възможно ли е предполагаемите артефакти да са част от междузвездни навигационни устройства? Те водят учените и към Абидос и храма на Сет, известен с изобразените там вертолети и самолети. В храма на Сет рисунките са оприличавани на съвременните свръхзвукови изтребители и тежки стратегически бомбардировки. Известно е, че Фараон Сет I е бил военнолюбец и с амбиции за завладяване на територии. Заради използването на тези вертолети самият Сет бил известен с прякора си пчела. Учените смятат, че далеч не става дума за летателни апарати, а за психологическия феномен параидолия или паридолическа илюзия. Това е психично явление, породено от неясно, неопределено и лошо разпознаване на обект, предимно образ. При изменения на мозъчния център, който управлява тази дейност, способността за различаване се нарушава. Учени и изследователи продължават да се чудят защо сър Уилям Перти и неговите колеги не са пожелали да споделят тези открития със света. И каква е причината един уважаван професионалист, какъвто е бил египтолога, да предпочете да скрие тези артефакти? Харесайте видеото и се абонирайте за канала за още видеа от поредицата.